Coisa de homem. Deixa pra lá. E aí, não sou os mich nicht egal. Gleda umno. É de. Oh! Mini puske ligi, né? Айди, Веси, айди варете мама от татка с кака маги звучука ли? Мама да нахрани. Е, какво да гледаш? Тя сега папка, така мама е гърми, мама. Виж, че там бъде. Чакай, че ще ми бъде сама. Ти, какво се преценява? Абе, ти искаш да снимаш края храна ли? Да. Аз чакам ти до да ми донесе кърпа, затова не съм още на храна. Мали, нали да му бяхме какво. Ух, мали е лакомница, я гледай какъв прави. Много гадно, нали? Направо не ми говори. Ух, мали, я виж му мамо как папа бебето. Тя кола стисна. Я виж му мамо как папа бебето. Ох, мама се сбърках вече. И яде така през половин час. Представи си каква горница. Ти що даваш през половин час? Аз не давам. Аз си давам бигероната, обаче в родилния се карат и не дава да дава бигероната. Карата да ги храниш. Давай си на 2 часа си и давай. Дама, там ни дават. Там през 15 минути, като иска да яде, през 15 трябва да даваш. Ето, моли, чекай. И ква лакова. И гледа така, гледа. Я искам ги. Мамо, хапи ли? Хапи на мама. Хапи ли? Тя няма зъбки да ма хапи. Ма стиска силно. И ти така си стискала. Ти не помниш ли, Валеро, Симонка, тя как папаш така? Живе си къса смей. По колко време я храниш? Засичаш ли се? 20 минути. По принцип се засичам. Ми да ти кажа ли се? Чакай да ви колко часа. Какво сега? Обело ти стена. Ети. Диди без 10, без 15, без 10. Тя тук яде. Ети тук да си гледаш. На 20 минутки се засичам, защото тя не стави. Веси, остави да. Ето, гасно! Гасно ли? Я, да. Я помахай така. Я помахай на Леля от да ти снимам. Махай. Кажи здрасти, Леля. Кажи. Я кажи, Веси, как се казва бебето? Родилно. Родилно. Бояна, мамамо! Бояна ли? Толкова ли? Толкова ли? То не е зле. Еми, защото ти му стои в болницата, нали, като се роди и трябва там да стои малко да порасне. И леле доктор каже да инжекции, да гледа дали е добре. Снимахме Веселин как каза, че бъдето се каза родилно. Мама, бабичката, лекла ли му са? Не му се затвори оглавичката, мама, мамичка. Порасне малко, тогава ще се затвори. Чудей си, мама, значи кадра драпа се кача отгоре на леглото, мама, при него, мама. Чувствам се за рано, те ми се чая колко. Айде, Миши. Нали това време аз много силно дърпа. И ти дърпаше така, да. Слушайте, като ми жебна халбата с бирата. Ето го щастливия татко. Мали сме още като взема Дидо халбата, сбирате и не мога да я копчим ръцете, да. И после като ми гледни главички, като ти чуеш като ядоса. Че баба я би. Мама, нещо. Нещо, ти над, знаеш какво прави? Ето това си не бил много послушен. Я виж колко часа. Така прави как ти мана, да? Да и си е бил много добричък. Така прави били. Много не прави. Айде. Що влизаш тук при бебето, магия? Я ги ти вънка ходи с ти обувки. Я цункай бебето по главичката, я го цункай. А, така. Да, му цункай. Я ги цункай бебето. Така цункам тебе. Така ли? Я я обърни на Санде. Де си ти, йо? Ти нали щеш да спиш? Аде, бе, бе, бе.